Хайде сега към дивана. Към дивана. Нататък отиде и почисти малко. Хайде, почисти нататък към дивана. Давай, чисти, тате. Хайде, хайде, чисти. Виж колко е там. Хайде, тате ще мине след това с прахосмокачка, ама първо ти. Бутай, тате, бутай с прахосмокачката нататък към дивана. Нататък към дивана. Стига ли толкова? Изчисти ли вече? Това ли беше? Това ли беше, София? Хайде сега, бутай, бутай. Браво, тате. Почисти. Хайде сега ще покажем на бабите и на всички други телезрители на YouTube как хубаво чистиш. Да. Ти на YouTube ли си, тате? Звезда, кинозвезда там. Да. Айде, бутай сега прахосмокачката. Бутай с нея. Чисти. Това е. Чисти хубаво, тате. На пода, по пода я бутай. Айде. Браво. Това ли беше? Почисти ли вече? Айде, браво. Дай целувка сега. Дай целувка на камерата. Дай целувка. Браво!